că considerăm că este esențială prezența infrastructurii de afaceri și în acest scop avem deja un studiu de fezabilitate finanțat prin programul transfrontalier România-Bulgaria, care presupune construirea la Slatina unui centru de afaceri transfrontalier compus din un spațiu expozițional de 2000 de metri pătrați suprafață închisă, 3000 de metri pătrați suprafață deschisă plus alei, parcări și acces și, bineînțeles, clădirile de birouri care vor administra acest complex expozițional transfrontalier. Primăria Slatina a fost alături de noi, ne-a concesionat un teren foarte bine situat la intrarea în municipiul Slatina. Suntem în faza în care proiectul este realizat în faza de studiu de fezabilitate și proiect tehnic detalii de execuție. Așteptăm viitoarea lansare a programului transfrontalier România-Bulgaria pentru a putea aplica cu acest proiect. В момента се намираме в офиса на Търговско-промишлена палата Видин. Това е една организация, която се грижи за интересите на бизнеса в цялата Видинска област, от всички 11 общини, които се намират на територията на областта. Услугите, които правиме за бизнеса, са предимно насочени в улесняването на фирмите от региона да намерят своите контакти в съседните страни, разбира се в другите региони на България. Такива стандартни услуги, които са свързани с изготвянето на сертификати, включването им в търговския регистър, даването на информация от различни източници, национални, европейски, международни, помагането им в разработването на различни проекти, които са свързани с развитието на самите фирми и развитието на региона. В последните няколко години работим изключително добре с колегите, търговско-промишлените палати и други организации от Румъния, с които заедно сме осъществили над 6-7 проекта. Повечето от тези проекти, разбира се, са насочени към развитието на бизнес, инфраструктурата и средата в двата региона. По тези проекти са направени множество изложби, панаири, бизнес срещи, делегации, обмен на делегации, за обмяна на опит и за намиране на партньори в съседните региони, така че сътрудничеството между двете страни, чрез търговско-промишлените палати и бизнес институциите е на много добро ниво. Благодарение на държавната политика, на ниското ниво на данъците в страната, както и на по-ниското ниво на данък добавена стойност, който в България е 20%, в последната една година и половина са налице множество румънски фирми, които регистрираха свои фирми в България и по-скоро в област Видин. Разбира се, те се възползват от всички тези улеснения, които им дава българското законодателство, но се надяваме и в близко бъдеще да станем свидетели на още по-добри улеснения, тъй като през последните 2-3 години се оказа, че Северозападен район за планиране и по-скоро област Видин са на дъното на всички статистически таблици на Европейския съюз, така че се очаква на национално ниво нашето правителство, както и с помощта на Европейския съюз, да се помисли за нови облекчения за бизнеса и за да могат да бъдат привлечени нови инвестиции в нашия регион. Такива инвестиции вече има. Една голяма фирма като Кнауф от дълги години вече работи на нашия пазар. Работи много добре и повече от 90% от нейното производство е за износ, така че е доказала, че в този регион може да се работи и има достатъчно квалифицирана работна ръка, има всички необходими условия. Необходимото е ние да направим всичко възможно, за да доведем още такива фирми като Кнауф, които да инвестират в България.
Друга голяма наша надежда, разбира се, е и втория мост на Дунав, който се строи в момента и който се надяваме до края на 2012 година да бъде готов. Той ще даде много нови възможности за чужди и национални инвестиции в района на Видин. Ще отвори пътя към Европа, както и на пътя на европейците към България, и се надяваме с помощта на този мост да успеем да привлечем по-сериозни инвеститори, които да дойдат в нашия регион. Агенция за регионално развитие и бизнес център Видин е неправителствена организация с 13 годишна история в подкрепа на бизнеса. Един от основните инструменти, с които подкрепяме малките и стартиращи предприятия, това е бизнес инкубатора във Видин, на който на площ от около 1000 квадратни метра имаме 10 помещения за бизнес инкубиране. В момента сме в период на подмяна на наемателите на помещенията в бизнес инкубатора и привличане на нови фирми, които в тези времена на криза да стартират малък бизнес е истинско предизвикателство за нас. Наред с това, с бизнес инкубатора ние имаме изградени център за професионално обучение и извършваме множество обучения, компютърна грамотност, езикови обучения, както и провеждаме различни курсове по ключови компетенции в нашата семинарна зала и залите за обучение. И третата наша основна сфера на дейност, това е работата по проекти. В момента работим изцяло и основно с проекти, финансирани по програмата за трансгранично сътрудничество Румъния-България. Изпълняваме 5 проекта в партньорство с румънски организации, един от които е проект насочен към подпомагане на трансграничното сътрудничество и развитие на имиджа на региона Долж, Видин, Монтана и Плевен. Бизнес инкубатор Видин е създаден през 2000-та година с цел да развие предприемачеството в град Видин. Процедурата за кандидатстване от фирми включва разработване на бизнес план от бизнес консултант в бизнес инкубатора и явяване на комисия, в която фигурират основни ключови институции, общо 5 на брой представители от град Видин, на която се избират фирмите, които да бъдат настанени в бизнес инкубатора, съобразно вида на тяхната дейност, т.е. те трябва да се занимават с производство или да развиват някакви услуги на територията на нашия град и с оглед на това колко работни места създават. Основната цел е да се насърчи заетостта и да се подпомогнат развитието на стартиращи и вече стартирали малки фирми. Към този момент в бизнес инкубатор Видин имаме настанени 10 фирми, повечето от които вече са преминали своят период на инкубиране и предстои тяхната смяна с нови фирми. Така че до 29 април, когато ще бъде следващата комисия на бизнес инкубатора за нови наематели, приемаме заявки от фирми, които проявяват интерес да бъдат настанени. Основните услуги, които получават фирмите в бизнес инкубатора, това са първо наем на преференциални условия в първите месеци от тяхното развитие, който постепенно нараства до наема на пазарните условия, когато се предполага, че към края на 3-годишния инкубационен период фирмата вече ще може да излезе свободно в пазарни условия и да се конкурира наред заедно с другите фирми. Едновременно с това ние консултираме фирмите, подпомагаме ги в тяхното развитие в различните правни, счетоводни и финансови аспекти на дейността им. Подпомагаме ги при работата с проекти, разработване на проекти и им предлагаме различни бизнес услуги, както и технически услуги, свързани с преводи, копирни услуги и така нататък. Предлагаме им организиране на обучения, семинари, включване в семинари, участие в бизнес мисии в Румъния, основно, тъй като към този момент работим изключително с нашите партньори от Румъния, Ариес, Плим Калафат и други.
Агенцията за регионално развитие и бизнес център 2000 Монтана е създаден през 2000-та година с цел подпомагане на местното икономическо развитие чрез подкрепа на малки и среден бизнес и подкрепа за създаването на нови работни места. Върховен управляващ орган е Общото събрание, тъй като това е неправителствена организация, регистрирана в обществена полза. Основните дейности и услуги, които ние предлагаме, са консултантски услуги. Те могат да бъдат информационни, финансови и счетоводни. Имаме разработена схема за финансов лизинг, която е с цел закупуване на машини и оборудване за работещи и стартиращи малки и средни предприятия, както за земеделски производители и безработни лица. Предлагаме също така и обучение на малките и средни предприятия и безработните лица. Бизнес центърът е лицензиран в Националната агенция за професионално образование и обучение в 27 професии. Разработваме също така и реализираме проекти по различни програми от и донорски организации с цел подпомагане на местното икономическо развитие. Също предоставяме и специализирани услуги, т.е. услуги по заявка на самите предприятия, организираме и провеждаме семинари, работни срещи, осигуряваме и методическа помощ на настоящи и бъдещи предприемачи с цел самите те да разработят проекти по структурните фондове, например по оперативна програма „Конкурентоспособност“. Намираме се в сградата на бизнес инкубатора, който се ръководи от Агенция за регионално развитие и бизнес център 2000 град Монтана. Инкубаторът е създаден по проект на програма ФАР "Райони в индустриален упадък" през 2002 и 2003 година. С средства от Министерство на регионалното развитие и Министерство на икономиката и с активната подкрепа на Общинския съвет в град Монтана, който предостави тази сграда за безвъзмездно ползване, бе направен основен ремонт и през 2005 година инкубаторът започна активно да функционира. Предназначен е за стартирали фирми или стартиращи бизнеси и предприемачи, като на клиентите си предоставя информационни, консултантски, бизнес услуги, помещения на преференциални цени под наем, както и един офис с общи технически услуги за всичките и зала, подходяща за обучения и семинари. Залата се използва както от фирмите наематели, така и от организацията за провеждане на различни мероприятия. Терена, на който се намира бизнес инкубатора, е около 700 квадратни метра, като сградата разполага с 13 функционални и удобни помещения, които отдаваме по утвърдена методология под наем на желаещи предприемачи от община Монтана. Първият етаж на бизнес инкубатора е предназначен за производствени фирми. На него в момента се намират 4 фирми. Производство на антени за металотърсачи, производство на дограма, алуминиева, ПВЦ и стъклопакети за нея, фирма, която се занимава с строителство, вътрешен и външен дизайн, и кафе-сладкарница, която се ползва от всички наематели в инкубатора. На втория етаж в инкубатора се намират различни с различен предмет на дейност фирми. Например, произвеждат се металотърсачи, правят се специални покрития на антените за тях, произвеждат се LAN устройства за интернет мрежата. Имаме счетоводна фирма, която произвежда керамични сувенирни плочи, фирма, която се занимава с ремонт на хидравлични и пневматични елементи. Също така имаме фирма, която обучава водачи на моторни превозни средства. Монтана има изграден и технологичен парк, който се намира на площ от 85 декара по пътя между Монтана и Лом. Този технологичен парк беше
изграден и създаден по два проекта. Единият е по програмата Трансгранично сътрудничество с Сърбия на стойност 660 хиляди лева, а втория по ФАР трансгранични зони, още около 330, който касаеше цялата прилежаща инфраструктура, ток, вода, газ, която на практика е доведена до технологичния парк. Отново казвам, доста, надявам се, голям интерес да има към него. За сега има заявления от две фирми, които желаят да работят и да инвестират в тази част. Искрено се надявам, че предстои развитието на технологичния парк. Мястото е много удобно, защото се намира на трансграничния, т.е. намира се на коридор 4 на международния път, който преминава покрай Монтана и много удобен е и като икономически и географски